Беновска пита. И по канал 3 Радио К2 продължаваме следващия събеседник. Това е господин Румен Петков, заместник-председател на АБВ. И по традиция вие сте ръководител на предизборния щаб на АБВ. В момента така мога ли да добавя или там малко по-друга стана конфигурация, след като издигнахте Ивайло Калфин от коалиция? Не е така. Въпреки, че водещата роля ще има кандидата за президент, но формално е така. Аз не мисля, че това е толкова важно. Не, бере, исках просто за титлите. А, намерихте ли... Председател на Държавния съвет, генерален секретар и така нататък, не мисля, че... Намерихте ли кандидат вице-президент? Няколко са кандидатурите, които обсъждаме и трябва да кажа много така с удовлетворение и с гордост, че са изключително сериозни, изключително солидни. И във всички случаи ще обогатят визията, която господин Калфин дава за президентската институция. И ще разширят влиянието. Жена така, че имаш? Нашето убеждение е, че не просто господин Калфин е фаворита, лидера в президентската надпревара, но че действително ще стигнем до решение, което ще отговори на обществените потребности. Жена или мъж? Не знам, се фокусираме в пола, с пагон, без пагон, жена, да. Мъж, подполковник, старши лейтенант, да. Сержант. Не мисля, че това е важното. Важното е визията, която човек има за президентската институция. Разбира се, че е много важна биографията, много е важен опита, който има. Няма да разочароваме нашите граждани. Кога ще го я обявите? Ние също добре разбираме, че закъснението не е в наша полза. По една или друга причина проявихме една наивност, предоверихме се в преговорния процес с БСП. Резултатите са добре известни. Представете това е минало. Ние ще търсим решението по най-бързия начин. Ние самите нямаме интерес да бавим. Сега изведнъж ми хрумва нещо, но не помислят зрителите, че нещо има манипулация. Професор Дилгерова? Не, не бих искал да коментирам имена. Най-малкото не е редно. Конституционалист. Вашите симпатии са водещи за нас, разбира се. Утре ще ги сведа до заседанието, до работата на вниманието на ръководството. Може би не трябваше да правя такава забележка. Добре, но всички се кълнат. Ето и Румен Овчаров, и Корнелия Нинова, и така нататък, и всички знайни и настайни герои, кандидатиращи се за президенти, че ще победят ГЕРБ или най-малкото ще бъдат на балотаж. Вие справедливо казахте, че Калфин е един много авторитетен, аз ще продължа да повтарям, човек, той е в топ 10 на политическите биографии в България. Всички случаи трябва да се върна там, откъдето ние започнахме януари месец ние от партия АБВ, че всъщност този президентски мандат е най-тежкият провал на ГЕРБ в политиката. За съжаление и БСП и други политически сили си спестяват тази обективна, подчертавам, оценка. Господин Овчаров даде някои от штриховете на този провал и в международната политика, и в геополитиката, и в неспособността да се формира стратегически виждания за бъдещето на страната ни. Не считате ли, че Борисов си призна, като каза, защо ме кандидатирате за президент, не ме ли подценяват? Това не отменя провала, но този нихилизъм на премиера Борисов към институциите, в това число и към президентството, е лош знак. Да обявиш държавния си глава за второразредна институция, не е добър знак. Усещането за самодостатъчност на премиера Борисов не е открити от една страна, но да кажеш, че после на държавен глава е второразредна институция, бих казал грозновато. Не просто политически неиздържано, а малко грозновато. Добре, да, но и вие ето сега и всички останали. Аз се замислих, че ние защо трябва да сваляме своя критерий за представата ни за президента на България и да го нагласяваме спрямо ниския ръст на досегашния и все още Плевнелиев. Защо не се равнявате по задачите, които дава президента? Аз мисля, че точно в АБВ президента Първанов, който показва способност да се прави политика, която първо отговаря на националния интерес и на потребностите на България и на българските граждани. Второ, показва, че е способен да отстои този интерес пред стратегическите ни партньори, държави членки на Европейския съюз, Съединените щати и Русия. Трето, показва, че конституционните правомощия са нещо много важно. Нормативната уредба е нещо, което не подлежи на коментар.
и на преосмислене в движение, но това не пречи да се лидират процеси, които да изведат България в друга орбита. Това е периода, за който стана дума вече. Ние бяхме енергиен лидер, не просто на Балканите, а и не просто в Югоизточна Европа. Това беше период, в който ние водихме, възможно, най-активната политика с съседните държави. Нали? Разбирате, че граничи с перверзлъка президента на Македония 5 години да няма среща с президента на България. Да няма инициирана такава среща и ние да казваме, че видите ли, тук се борим за влиянието на България. Може би сега изведнъж пък президента Плевнелиев ще се инициира да се срещне с Иванов по повод разрушаването на паметника на Каймак Чалан. От сега нататък е свободен да прави всичко в безвремието, на което обрекал... Той никога не е бил свободен, той трябва да бъде зависим от нас, българите. Да, и той показва независимостта си точно от нас, българите. С редица свои публични изяви, той поставя под съмнение нашите взаимоотношения с съседите. Той поставя в много деликатно положение, ако спомните президента на Румъния, с едни братвежи, как тук ще правим обща флотилия. Под ръководството на Турция стана ясно тогава. Беше много интересна позицията. Да, на не харесваме вас, Борисов, да се намесите пак по мъжки и да го сложи на място. Чекайте, тук не става дума кой кого харесва. Ние с премиера Борисов сме твърди, че имаме едни твърде прилични лични отношения, което не пречи на политическите ни различия. Не. Но тогава пък много интересно един патриот каза, че готов да се юрне под командването на съседна Турция и да се бори с незнайно кого или всъщност знайно кого. Казвам тези и неща, за да е ясно. Не съвсем. Ленче. За да е съвършено ясно, кой? Че България има... Господин Валери Симеонов. Ага. За да е ясно, че България има свой национален интерес. И когато премиера Борисов излиза и казва Съединените щати, конкретно в лицето на госпожа Клинтън, ни натиснаха да спрем Белене, тук вече възника въпроса, а те като те натиснаха, ти що го спря, бе, колега? Да, вие днес го казах това и по БНТ в неделя. Ами той го каза, аз факт. Само го цитирам приживе. Аз може ли да ви довърша мисълта? Не така правихме на времето с Маркс, развивахме му мислите. Благодаря за доверието. Ах, извинете, че такава чест си присвоих. Не, че една констатация в развитие. Здравейте. Приятно ми е, Петков, плевам. Беровско от София. Да. Но не считате ли, че Борисов се еманципира до някъде от влиянието на Съединените американски щати, това го казвам без шега, с това, че успя след почти 2 години видимо, още кой знае колко невидимо, да игнорира желанието на Съединените американски щати Плевнелиев да продължи мандата си, се стори мандат. Аз не знам дали Съединените американски щати са имали такова желание. Моето мнение е, че по-скоро не са имали такова желание, защото вижте, в мисията на Съединените щати София работят много интелигентни хора и те не може да не си дават сметка, че с всяка своя публична проява президента Плевнелиев ерозираше доверието и уважението към щатите. С този непремерен слугинаж, с тази неспособност да се артикулират определени тези по определен начин, той няма как да не ерозира. И това важи за някои от министрите в този кабинет. И това не. Аз не мисля, че щатите въобще в случая са имали желанието да имат отношение при определянето на кандидата за президент на една или друга политическа сила в България. И не бива да считаме, че Съединените щати имат такова отношение към България. Те имат такова отношение, каквото ние допускаме и те имат такова отношение, каквото ние желаем. Няма как ти да желаеш да си безгръбначен слуга и някой да те възприема като сериозен политически фактор. А случая с Плевнелиев е такъв. Но ние от АБВ правим тази оценка от януари. И аз много съм озадачен от факта, че БСП продължава някакси много деликатно и дискретно да се опитва да оценява тежкия провал на ГЕРБ в президентската институция, защото този провал принадлежи на ГЕРБ. Тази катастрофа, която ГЕРБ причини на българското общество и българската държава чрез присъствието на Росен Плевнелиев на Дондуков, тя трябва да бъде напомнена всеки ден, за да е ясно докъде може да ни докара ГЕРБ и българския гражданин да може да направи своя разумен и информиран избор. Впрочем, изкушавам се да подчертая, че днеска до обяд практически нямаше други регистрирани в Централната избирателна комисия парламентарни формати за подкрепа на референдум. Ще стигнем и до вас. Извинявам се. Написала съм си я тук на лището. Добре. Това е важен факт. Това е важен факт. Но
Връщам ви и към пищовите, и към генералските пагони. На шега, разбира се, на сериозно. Румен Овчаров е много съпартийци на бивши ваши съпартийци в БСП. Се кълнат, че Радев ще победи в състезанието за президент ГЕРБ и той е бъдещия президент на България. Аз не, не очаквате да излезете и да кажете, че се губи. Това само един корифей от реформаторския блок. Много юнашки обяви, че на втори тур ще подкрепят кандидата на ГЕРБ. Нали? Това трябва да бъде също показано по телевизията, за да е ясно коя е атмосферата в реформаторския блок. Те малко на олимпийското начало. Така. Вие сте смел човек и сте човек на предизвикателствата. Все пак, да ви го казвам за комплимент. Човек трябва да е реалист. Ивайло Кафин, къде ще бъде според вас? Той беше миналия път. Ами, ако създадем условия българина да прави информиран избор, за което ние се борим от миналата година, българина да може да избира политики, българина да може да избира личност, българина да участва в активен мажоритарен вод, президентската кампания в една или друга степен е такъв вид избор, мисля, че трудно може да бъдем опровергани, че господин Ивайло Кафин е лидера, е фаворита. От тук нататък аз нямам никакво съмнение, че всеки един от участниците ще се бори за добро успешно представяне. Другият въпрос е вече кой как ще го формулира като предварително очакване и разбира се като крайен резултат. Да. И ето да дойдем до вашата любима тема. Референдум на Слави Трифонов. Вие сте наистина до сега, и аз погледнах, до сега единствената политическа коалиция. Парламентарна. Парламентарна. Ма и други, разбира се. Другите не са действащи политици. Мисля, че има, но не искам да споря на тема. Да. Парламентарно представя, която ще бъде за, изрази своето мнение, че ще агитира за провеждане на референдум при всичките условности на сложността, на връчване на бюлетини, на... Точно така. Не знам какви си работи, които се измислят. Че веднага искам да кажа, че за съжаление статуквото, а статуквото в България се материализира от ГЕРБ и от БСП, прави всичко възможно да няма дебат по темата и българина да не участва в този избор осъзнато. Ами нека да правим, а ние казваме следното, че действително е, че ние още в предизборната платформа заявихме, че субсидията за политически партии трябва да бъде редуцирана. Но идеята тя да бъде почти занулена също не е добра. И липсата на реален дебат в обществото пречи обществото да направи своята оценка и избора си. Защото рискуваме да се върнем в средата на 90-те години, когато имаше, как да кажа, едно не съвсем е имало по-скоро, едно не съвсем хигиенично общуване между политика и бизнес, защото политическите партии са търсили начин да си осигурят определено финансиране. Тоест трябва да се намери този разумен баланс, който да гарантира хигиената на политическите партии, което във всички случаи означава да се мине през редукция на субсидията. Това ви ще покажете във вашата Второ, кампания. Ние много ясно казахме, че подкрепяме мажоритарния избор. 100% мажоритарен избор надали е доброто решение. Ние трябва да създадем условия все пак за политическо начало, mm-hmm. за политическа битка, за политическо противопоставяне. Казвам битка в най-добрия много смисъл. Много е претенциозно, например, някои от кандидатите за президент, извинявайте, че прекъсвам да казват, ние не представляваме, ние сме изучени от тези коалиции и формации, но гледайте ли нас, слушайте ли нас, не ли така? Доста е претенциозно, защото няма как да реализираме демокрация. Извинеш ли, заповярваме на някого си? Няма как да реализираме демокрация, ако няма политически сблъсък и политически взаимен контрол, ако няма политически контрол върху институциите, в това число върху правителството, ако няма публичния политически дебат. А за съжаление, днес го няма. Ние нямаме публичен политически дебат за президентски избори, за референдум. Не се ли регистрирахте за... да агитирате за националния референдум, който е всъщност по предложение все пак на Слави Трифонов и неговия екип, за да получите... Знам, че ми кажете не, ама аз ви питам. Да получите подкрепата на шоуто на Слави Трифонов. Абсурд. И на неговите концерти. Ако някой си мисли, че за мое щастие познавам господин Трифонов, ако някой си мисли, че може да с такива средства да се пребори за неговата подкрепа, той е много далеч от истината. Той просто не е на тази земя. Ние заявяваме принципна позиция, която сме заявявали, и ние ще подкрепим референдума, пък той е наша ни път. Това е абсурд. Еми, представете, значи, ще няма... направи един 1-милионен концерт тук на Орлов мост и Ивайло Кафин. Аз съм сигурен, че направи голям концерт. Да, и аз съм сигурна. И Ивайло Кафин там.
Е, това някак си не си го представям, защото през всичките тези години, в които може би не просто в България, в световен мащаб, това шоу е уникално. С това, че е всеки ден на екран, с това, това е огромно напрежение. И да си мисли някой, че ще яхне Слави Трифонов. Нали? Но искам да кажа, не, то няма как. Същата сила важи и опита ние да бъдем яхнати, от който и да е. Но и въпроса за... Аз не случайно казах, че в предизборната си платформа ние заложихме изрично въпроса за намаляване на субсидията. Така че това не е нов факт от наша страна. Може би с политика, който най-много е говорил за необходимост от мажоритарен елемент в изборите в България, е президента Първанов. Мисля, че това няма някакви илюзии. На други въпрос е, че се вкарва... Ние сме убедени, че елемента, задължителният елемент на гласуването днес в някаква степен е оправдан. Но пък да наказваш тези, които не са излезли да гласуват, да ги вадиш от списъците, при положение, че виждаш, че с големи усилия мотивираме 50% от сънародниците, имащи право на глас, да излязат да се включат в изборния процес, и ти да ги наказваш за това, че не са излезли, вместо да видиш грешката в себе си, че не си ги мотивирал, не е добър политически акт да търсиш вината у хората, а да не искаш да я видиш политическата класа, не е добър знак. Впрочем, всички ние, и президента, и господин Калфин, и аз, и другите колеги, много активно участвахме в референдума за Белене, за новата ядрена мощност. За съжаление, правителството с мандата на БСП го провали като решение, като последваща стъпка и действие. И за това днес, и за това, не само заради това. Добре, не само още да завършим нещо за президентските избори. Очаквате ли, няколко пъти споменахте президента Първанов, с най-голямо уважение, аз го споменавам в момента. Очаквате ли в скришна форма да получите подкрепа от ДПС за Ивайло Калфин? Както се говори, че президент Първанов получи такава подкрепа в... Вижте, ние се срещахме от миналата година, втората половина, до сега с всички практически парламентарни формати. Да, но някакси сега изведнъж стана знакова среща с ДПС. Никой от нас, нито ние, вярвам и колегите от ДПС, не са имали намерение да превръщат тази среща в знакова. Аз мисля, че тя беше много полезна. От гледна точка на няколко въпроса, които обсъдихме и съм респектиран от анализа, който господин Карадия направи за интервенцията върху гласоподавателите, за инструментите за влияние върху тях, за необходимостта от вовлене на публични политически дебати. Тоест, вие ще продължите да намирате политически общи гледни точки в предизборната кампания, но нямате задкулисна уговорка с тях. Не, категорично. Добре. Вижте, ние този разговор за хигиената в изборите сме го водили многократно публично и с ВМРО, и с Народен съюз. 26 години го водим този разговор за хигиената. Ами водим го 26 години. Водим го 26 години, защото тогава, когато имаме установени нарушения, трябва да има незабавни светкавични действия и те трябва да бъдат показвани и повтаряни пред обществото. Нали, разбирате, че не е сериозно да си събереш работниците и им кажеш да гласувате за този, да дадат пред цяла България и никой да не предприеме никакви мерки. Един кратък въпрос, накрая съжалявам, че така остана накрая, но нещо много не промерих времето, станахме повече президентски разговор. Белене, трябва ли се строи? Да, със съзнанието, че сме закъснели 5 години. Със съзнанието, че последната година кабинета Станишев практически пропусна или не пожела да направи проекта Белене необратим. Със съзнанието, че целият първи мандат на Борисов отиде в едни с нищо необосновани замерения срещу проекта Белене. С разбирането, че ако ние не влезем веднага в изграждането на проекта Белене, след 15-ти на години ние ще станем енергиен аутсайдер, държава, която е зависима, така както на времето в резултат на арогантното поведение на Иван Костов ни заобиколи Син поток, така както сме на път да ни заобиколи Турски поток, така както виждаме, че се хвърли огромна енергия да се изгражда втори Северен поток, така трябва да сме наясно, че ако не започнем да строим Белене днес и веднага, след 15-20 години ще бъдем страната с най-скъп ток и страната, която от енергиен център на Европа се е превърнала в една зависима територия. Много благодаря за този разговор. Ще видим вероятно другата седмица на пресконференцията, като обявите вице-президента си. Е, това ви пожелание ще го отнеса утре с най-голямо удоволствие. Всичко хубаво, благодаря. Да. Разговаряхме с Румен Петков, заместник-председател на АБВ. Беновска пита.